Здравейте, вие сте с Рошев, а това са гейм новините на NextTV. Psyonix, разработчиците на Rocket League, решиха да се включат в коледните и новогодишните веселби. На 14 декември на официалната им Twitter страница бе обявен чисто новият хокейен режим на игра, който е безумно хлъзгав и забавен. Коледни изненади и специални лимитирани награди очакват всеки, който играе по време на празниците. Специалното предложение ще бъде активно до 4 януари до година. Да ви видим колко добре ще се справите с хокейната шайба вместо с топка. И тази година няма да се размине без празнична честитка от Rockstar. Феновете на GTA 5 вече се наслаждават на новият апдейт на GTA Online, Executives and Other Criminals, който излезе на 15 декември и донесе със себе си новият режим на игра, коли, яхти, апартаменти и още много други богинки. Новото DLC ще позволи на по-богатите играчи да станат VIP и да наемат други реални играчи за техни бодигарди. Работата на бодигардите ще бъде да пазят богатият си шеф и да се подчиняват на всяка негова нелепа команда, за което съответно ще получават заплата в играта, като ще има и малки бонуси за добре свършената работа. Криминалните босове ще се спускат с нови кооперативни предизвикателства в GTA Online, както и нови специални умения, които могат да използват в Free Mode. А нека не забравяме и за лъскавите коли, новият хеликоптер, опцията за персонализация на апартаменти, чичак и яхта със собствен хелипад, на която можете да качите цялата банда и да се отпуснете в джакузито или просто да поплавате и да се порадвате на парите си. За това какво чакате? Влизайте в играта и нека борбата да започне. През миналият уикенд се проведаха малазиатските киберигри, които са един от най-големите гейминг форуми в източното полукълбо. За турнирите по FIFA, CSGO и Street Fighter 4 се появиха почти 4000 участника, а черешката на тортата бе Dota 2 над преварата. Тя бе спечелена от отбора SDT, който заради успеха си получи финансиране от министър-председателят на Малайзия. С този си подвиг те стават първият отбор, получил държавна подкрепа, което е поредното доказателство, че електронните спортове се приемат за истински такива и не се делят от останалите. Водени от легендата Яматех, те ще преследват мечтите си и ще прославят родината си на всички турнири, като ще сменят името си на Team Tearing. Освен държавната подкрепа, те са със статут на национален отбор и ще участват в този си вид на всички първенства, които са направени с такава цел. Това бяха новините за този час, а сега NextTV продължава.